Браво! Това може би има на нещо, нещо са става. Гледам едно долу, не ми трябва да е. Браво! Сега ще възможно. Трудно се свалят тези. Така, като изсъхне вече, може да си я пипаш, но сега няма да я пипаш. Така трябва да се носиш, докато изсъхне. Ето да я вземете, да, може аз да махна постилката с това. Искаш ли? Да, не.